Здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Днес ви очаква едно сравнително интересно предаване. То не е за политика, ще пропуснем политическата тематика, но пък за сметка на това знам, че някои от моите зрители са много доволни, когато правят теми подобни на днешната. Темата бе продиктувана от пресата, която съобщи за, и нека да видим интернет, съобщи за новата планета, която е открита. Има планета, на която е само 22 градуса. Този обещаващ свят е 2,4, 2,5 пъти по-голям от Земята и официално е най-сходния с нашата планета. Астрономите потвърдиха откриването на нова Земя, планета, където температурата е приятните 22 градуса. И може, докато аз чета информацията за новата планета, подходяща за живот, да пуснете и снимки по-близки на самата планета, които след това ще разгледаме отново. Планетата, наречена Кеплер 22b, се намира в центъра на обитаемата зона на своята звезда. Този обещаващ свят е 2,5 пъти по-голям от Земята и официално е признат за най-сходния. Кеплер 22 е на такова разстояние от своята звезда, не много различна от нашата и на около 600 светлинни години от нас, на което е възможно зараждането и съществуването на живи организми. Температурата на повърхността, която е много вероятно да има вода, е около 22 градуса, а атмосферата е благоприятна да поддържа живота. Годината на Кеплер 22b трае 290 дни. Учените обаче за сега не могат да установят масата на планетата, идентифицирана преди 2 години. Едно от предположенията, пише New Scientist, е, че тя може да е 36 пъти по-лека от Земята. Все още не е ясно дали Кеплер 22b е твърда, изградена предимно от скали или е по-скоро подобна на газовите гиганти. До сега Кеплер е открил над 1000 планети кандидати, 10 от които са близки по размер на Земята и кръжат в обитаемата зона на звездите си. През февруари бе съобщено за 54 нови планети, така наречените светове, на които би могло да съществува живот. Очаква се много от тези кандидати за Земя 2.0 да бъдат признати и одобрени в близко бъдеще, въпреки че предефинирането на границите на обитаемата зона смъкна броя им. Първата потвърдена е Кеплер 22b. Тя е най-малката планета от всички, които се намират в средата на обитаемата зона около звезда, подобна на Слънцето. По-рано астрономите идентифицираха звездата Gliese 581, едва на 20 светлинни години от Земята, която я прави почти наша съседка. Планетата не само силно наподобява нашата, но и се намира в обитаемата зона на нейното Слънце. През септември швейцарски учени откриха нова планета с названието HD 85512b, разположена на разстояние 36 светлинни години от Земята и вероятно обитаема. Аз не знам точно защо се наричат А, Б и така нататък, но предполагам, че е Б, защото е втората планета в близо до своето Слънце. Както знаете, уважаеми зрители, Слънцата излъчват доста сериозни количества енергия. И тези планети, които се намират близо до тях, възприемат прекалено много както радиация, така и светлина и е невъзможно да се обитава на тях поради високите температури. Тези пък, които са прекалено отдалечени, не достига до тях светлина от звездата и затова са прекалено студени. На Земята, както знаете, ние сме на такова разстояние от нашето Слънце, че светлината е достатъчна за да се поддържа живот и тази планета, Кеплер 22b, която бе открита и потвърдено, че е възможно да има на нея дори и вода и живот, а както виждаме от компютърно изградения телескопичен образ, тя има и облаци, някакъв вид атмосфера, макар и 2 пъти по-голяма от Земята. Е на такова разстояние от своята звезда, че слънчевите лъчите, които са от звездата, не са прекалено силни да се надяваме. Нека да видим сега отново всичките снимки и да се опитаме да коментираме върху тях. Задръжте, както виждате, уважаеми зрители, подобно на нашата планета Земя, и тази е синя,
синя на цвят. Човешкото око възприема тези цветове като сини, но както знаете, животните възприемат цветовете по различен начин. Така, например, за пчелите син цвят няма, има жълт и тези цветя, които на нас се виждат сини, за тях са жълти, така че една пчела би видяла тази планета като жълта. Но така или иначе ние все пак като хора трябва да държим на нашата гледна точка и виждате, че планетата е синя, има облаци, може би това, което е под нея е вода или някакви газове, които ние не знаем какви са все още, тъй като става въпрос за нещо, което е изключително отдалечено за момента. Нека да видим следващата снимка. Ето, още един път тази новооткрита планета, която е потвърдено, че е с много добри условия за живот за хората. 22 градуса. А ето тук задръжте, ако обичате, е показано най-отгоре Слънчевата система на планета Кеплер 22, която, както виждате, е на едно подходящо разстояние от звездата, а отдолу за сравнение е дадена Слънчевата система, в която сме ние, като планетата Земя е почти на същото разстояние от звездата, както и Кеплер 22, а са дадени и размерите на планетата. Както виждате, най-вляво новата обитаема планета, която може ние да се заселим хората, е 2 пъти по-голяма от Земята, която дава и 2 пъти повече територия, възможности за развитие. Но ние не знаем там дали има само някакви океани или има и континенти, както на нашата родна планета Земята, която е дадена в дясно, като втората от дясно наляво. Почти идентични условия. Нека да видим следващата снимка. Ето, виждате, уважаеми зрители, този бледосин цвят, който ни подсказва, че е възможно да има атмосфера, възможно е да има вода. Нека да видим следващата снимка. Това, разбира се, са примитивни средства, които да ни придвижват в момента, така наречените ракети. А това е самия телескоп Кеплер, който откри планетата 22 в дясно показана на тази илюстрация. Нека да видим и следващата снимка. Ето, това е новата планета Кеплер 22, на която обаче просто тези континенти, които са изобразени, са нещо така имагинерно, измислено. Може и там да няма континенти, но тук художникът, както виждате, се е опитал да пресъздаде една континентална планета с нейните си повърхности, което може и да не е така. В момента виждате температурите на тази планета, защото не може човешко същество да съществува на прекалено топли места, а както и на прекалено студени, естествено. Така че до голяма степен ето още една снимка на планета Кеплер 22b. До голяма степен за нас е много важно да се поддържа някакъв вид идентични условия с тези на Земята, като се надяваме, нали, притеглянето да е почти подобното. Подобно за по-добър вариант също за хората е, ако притеглянето към повърхността, така нареченото земно притегляне е по-малко, за да може ние да извършваме някакви огромни скокове, разбира се, и да се придвижваме по-бързо, да няма толкова силно притегляне към Земята. Ето тук виждате обявяването на планетата с тези илюстрации, които аз ви показах преди малко, доколкото разбирам, това са американците от НАСА, които обясняват също, което и аз. Нека да видим, имаме още снимки, ако не се лъжа, ако не да се опитаме да ги направим. Но преди да продължим с темата за възможно обитаемата планета Кеплер 22b, и за това как човечеството би трябвало да се насочи на там, въпреки огромното разстояние 600 светлинни години. Нека да се занимаем с една традиция. Тази традиция е показването на катастрофи от днешния ден или от вчера. Тук в случай имаме дори от 21 миналия месец, при която пиян шофьор предизвиква катастрофа през нощта. В кръвта на шофьора са установени 3 промила. 3 промила алкохол. Както виждате, той още даже не знае къде се намира на пътя.
не може да държи права линия и как това би могло да се случи с 3 промила алкохол в кръвта. Така че дори и вие да не сте употребили алкохол, внимавайте, защото има разни идиоти, които карат пияни. И виждате, че той може да предизвика и смъртен случай. Затова бъдете винаги на щек, дори и ситуацията да не изисква това. А даже има и още един човек, се вижда в колата. Представете ли си, уважаеми зрители, напил се, до него седи човек с 3 промила в кръвта. 2 пияници, най-вероятно. Така. А сега да се върнем на основната тема за на нещо предаване, планетата Кеплер 22b, която бе потвърдено съвсем наскоро, че има условия близки до земните. Нека да прочетем статията отново. Има планета, на която е само 22 градуса. Този обещаващ свят, наистина много обещаващ свят, е 2,5 пъти по-голям от Земята и официално е най-сходния с нашата планета. Астрономите потвърдиха откриването на новата Земя, планета, където температурата е приятните 22 градуса и която се намира в центъра на обитаемата зона на звездата си. Планетата, наречена Кеплер 22b, и отново нека да видим снимките, макар и те да са компютърно генериран образ. Нека да видим снимките, ако може, от апаратната. Този обещава свят е 2,5 пъти по-голям от Земята и официално е признат за най-сходния. Кеплер 22b е на такова разстояние от своята звезда, не много по-различно от нашата и на около 600 светлинни години от нас, на която е възможно зараждането и съществуването на живи организми. Температурата на повърхността, където е много вероятно да има вода, е около 22 градуса, а атмосферата е благоприятна да поддържа живота. Годината на Кеплер 22b трае 290 дни. Годината е 290 дни. Ако ги разделиме на 5 месеца, или на колко да ги разделим, господин Ковач Ганев, как мислите вие? Защо на 5 месеца? Според вас на колко 290 дни, на колко трябва да се разделят, за да се получи горе-долу човешки календар? Това е нашето измерение, но тяхното измерение си е точно толкова, колкото е 290 дни. Там може да няма живот. Може да е... Може и да има и ние да не го виждаме. Нали, преди малко стана въпрос за жълтото и за синьото. По същия начин ние сме нагодени с нашите 5 сетива тук на Земята и сме свикнали с нашите мерилки да мерим в космоса, което просто е нереално. Предстои ни, аз миналия път, като бях тук, бях много въодушевен от това, че бяха засекли 2 частици с неутрино частици с скорост по-голяма от скоростта на светлината, защото скоростта на светлината е една гранична скорост, тя е една граница, която масата, ако е поела повече енергия и премине тая скорост на светлината, вече масата става отрицателна. Имаме свръхенергийна маса, значи маса, която има повече енергия и ние не я виждаме въобще. И много важно е да се знае, нали, за да разберем дали тая планета е аналогична на Земята, какво е нейното тегло. Защото масата на Земята е доста голяма. Това предполага ядрото на Земята да е свръхенергийно и не само енергията от звездата, на която тя е сателит, да е необходима за живот, но и също ние, земляните, получаваме много силна енергия от ядрата на Земята. Извинявайте, че ви прекъсвам, сега разбирам, всъщност тази планета не се казва Кеплер 22. Кеплер 22 се казва звездата. Звездата се казва Кеплер 22. А тази е Кеплер 22b, планетата. Да, просто още няма име. Втората, да. Да, няма име, понеже втората се нарекли Б. Така че всъщност Кеплер 22 е звездата. Е името на звездата, както нашето Слънце. А Кеплер 22b е просто втората планета, за която става въпрос. А и желанието на човек да разбере кой е, къде се намира и каква е нашата същност, каква е нашата задача в космоса, ни кара да изследваме космоса. Но навсякъде около нас,
нали, и в земята, в ядрата на земята, в самия човек, в небето над нас и в космоса, ние сме подвластни на едни и същи закони. Това е божественото, за което всеки път казвам, че сме подвластни на Бог. Това са единни закони навсякъде в Вселената. И тук не става въпрос за религия. Тук става въпрос за отваряне на шесто чувство и за минаване и за опознаване на други измерения, освен тия, които... освен това измерение, трето, което ние познаваме на базата на нашите 5 сетива. Нали, това са уши, нос, вкусови анализатори, очите и сензорите на кожата за топло и студено. Света не е само това, което ние усещаме с 5 сетива. И когато човек се откаже от шестото си сетиво, нали, да е част от една система, тогава той става манипулируем и това се случи при нас, когато ни лишиха и от религия, и от всичко, изравниха мъже с жени, обестойностиха духовни пътеки и така станахме много манипулирани като маса. Нека сега да дам още подробности за новооткритата добра за живот планета Кеплер 22b. Има 2 варианта за нейната гравитация. Това е важно. Защото каквато е гравитацията, човешкото същество се движи по планетата, колкото гравитацията му позволява. Например, ако подскочиш, гравитацията ти позволява да подскачиш на различна височина. Гледали сме снимки от Луната, точно това е. Така че има 2 варианта за гравитацията. Ако става въпрос за гравитация подобна на Земната, на новата планета Кеплер 22b ще има привличане, което ще бъде 2,4 пъти земното. Това е много лош вариант за нас, защото ако притегнението към повърхността е по-силно 2 пъти и половина от земното, ние буквално ще трябва с огромни физически усилия да се придвижим дори на 1-2 метра. Не мисля, че е точно така, защото човек е много адаптивен. Значи края на 18 век, 1890 коя година, един английски професор демонстрира пред студентите си левитация. Демек отделя се ползвайки, нали, познанията си, той се отделя от земята и лети. И нека сега да кажа за втория вариант. Говори се за така наречената воден тип планета. Ако е такава, то притегнето към повърхността, така нареченото земно притегнане за Земята, ще бъде 0,43 пъти земното, което ние ще може да се придвижваме наистина на тази планета с едни гигантски скокове, тъй като така сме устроени за по-сериозно земно притегляне и само с едно движение ще могат и дори 15-20 метра да се подскача, което е по-добрият вариант за мен ми се струва. И още да дам и една подробност, че новооткритата планета Кеплер 22b е в съзвездието Лебед. Продължете сега, аз докато търся още подробности за Кеплер 22b. Ние скоро няма да идем на тая планета, защото ако тръгнем с сегашните средства, 600 милиарда години аз вече тръгвам на това, да, има много хора желаящи в момента да отидат, защото 22 градуса просто изключват си парното и живеят безметежно. Но ние така сме нагласени, така сме приели да живеем. Значи, изучавайки другите планети, получавайки информация за космоса, ние трябва да оценим местото, в което се намираме в момента и да се адаптираме. Да го почистим, да го пазим и най-накрая да оценим къде се намираме, защото Земята е една много енергийна, силно енергийна зона. България също е една много силно енергийна зона. И не само това, което виждаме, ние съществува, ние има много неща, които не виждаме, и хората отричат, защото просто не знаят какво да правят с тях.
Първото, което е, че искат материални, видими доказателства за това, което им се говори. Другото нещо, усещат, че го има, но понеже не могат да работят с него, те го отричат. И по този начин ние живееме в мъгла. Така, само по отдалечеността на планетата Кеплер 22b от Слънцето, учените са преценили, че там температурата достига 11 градуса, но ако има атмосфера, се създава така наречения парников ефект и температурата достига до 22 градуса Целзий над нулата, което идва да покаже, че все още не е ясно дали има или няма атмосфера на тази планета и от какъв тип е тя. Ето, например, Земята е твърда повърхност, смесена с вода, океани. Но има възможност новооткритата Кеплер 22b да бъде само океани с твърдо ядро. Което от своя страна пък такъв океански живот не е невъзможен, твърди Наталия... Лемурия. Моля? Лемурия. Да, твърди Наталия Батала, една от учените по проекта. Продължете. Да, значи, ако се върнем назад към историята на Земята, защото все пак ние живеем на тая Земя, имаме артефакти, които могат да докажат това, което ще ви кажа и аз. И сме говорили неведнъж за това нещо. Нашата Земя отначало е била планетата на китовете и на делфините. И когато догоните идват на Земята, значи има рисунки за това по пещери в Централна Африка и в Южна Америка се намират такива. Просто който иска да разбере, пише догони в Google и ще намери много доказателства, много факти, които говорят за това. И даже има и племена, които пазят историята, предадена им от тия хора, защото ние човеците малко се самозабравяме, мислим си, че ние откриваме топлата вода. Всеки път, като дойда тук, споменавам за повишаване нивото на обществено съзнание. Значи това, което ни е заложено, ние да стигнем като развитие, ние сме едва на 5-6%. Не сме стигнали 10%. Значи ако сме в 10-класен, в една гимназия от 10 класа, ние сме едва в първи клас. Да. Ето още подробности и без, аз да казвам, може от апарата да пускат снимки на планетата, за да увеществим това, което казваме. Още подробности, какво казва човека открил планетата Уилям Боруцки, някакъв учен. Ние открихме тази планета благодарение на късмет. Сиреч, учените са се натъкнали по случайност на тази планета чрез телескопа, който е изпратен от НАСА. Усмихна ни се късмета, когато открихме тази планета, казва Уилям Боруцки, който е основният двигател на проекта на НАСА Кеплер. И от центъра в Мофет Филд, Калифорния, открил тази планета. Първите нейни образи бяха уловени само 3 дни след като започна операцията с разглеждането на тази част от пространството. Така че, уважаеми зрители, всъщност даже и може да се каже, че дори и звездата не се казва Кеплер 22, а всъщност това е 22-та звезда, която е разглежда от телескопа Кеплер. Затова е Кеплер 22 и от тази 22-та звезда втората планета е Б, нали? И в която наблюдаваме в момента Кеплер 22b. Продължете, господин Ковач Генев, докато търся още подробности. Така, освен атмосферата, трябва да има и информационна решетка. Тая, за която вече веднъж не даваха по господаря на ефира. Информационната решетка на Земята е изградена от китовете. Значи, китове и делфини създават в някъде около 100-150 км втора сфера, която обгръща Земята и върху която
има записи за това къде се движат, какво става, как и чрез нея те си прехвърлят един на друг информация. Знаете, че китовите комуникират чрез нея. Чрез звук. Значи, Добре, нека да кажа и не още... само чрез звук. Да, добре. Телепатично, свързвайки с тая решетка, значи това наподобява информационната система, която ние ползваме в интернет в момента. Наподобява клетъчните телефони. Но е изградена с шестото чувство, което човек в момента не ползва и което предстои да се развива. Да. Има още една подробност, която аз откривам, че от 5 до 9 декември, т.е. в този момент, НАСА правят серия от пресконференции, на които дават допълнителна информация за добрата за живот Кеплер 22b по някои от показателите. Разбира се, само едно нещо, ако не е в ред с тази планета, ние въобще не можем да обитаваме. Например, ако са от сярна киселина тези океани. Но така или иначе в този момент НАСА дават допълнителна информация на своя брифинг за тази планета, която е най-добрият за момента вариант. Ами, те го дават не, че трябва да се преселим на тая система, на тая планета. Аз това се мъча да обясня до сега, че ние изучаваме другите планети, за да разберем ние къде се намираме като планета в космоса и какво е нашето предназначение. Аз и друг път съм казвал, че където казват ясновидките, на всеки човек има една звезда, която да отговаря аналогично на неговия характер и на неговото положение тук на Земята. По същия начин в целия космос всички планети са различни. Няма една с една еднаква. Да. Въпросът е ние да разберем кои сме. Самата Земя да разберем какво е заложено в нея като енергия, какво ни предстои да става за напред и каква е нашата същност като хора, като личности, как трябва да продължим да се развиваме. Защото Земята също не е била най-приветливото място за живот. И тук ето на тази снимка се вижда, че Земята е по-тъмно синя от Кеплер 22b. В момента. Между другото няма име тази новата звезда. Вие ще предложите ли някой, господин Ковач Ганев? Какво име да й дадеме на новата планета? Дайте едно. Кое ви идва първо на ум? Ами мечта 22. Мечта? Ми да. Прекрасно. Значи даваме име на новата планета, господин Ковач Ганев. Нека се знае в световната история, че господин Ковач Ганев е дал името на тази нова планета Мечта. Така че нека да сменим и заглавието. Мечта 22 ли само мечта? Ами мечта 22, защото ще като има параграф много. 22. Да, ще има и много други. Добре, нека от апарата да сменят името на планетата вече, както господин Ковач Ганев я нарече, и я кръсти, нали, да използва. Нека да е християнска, да я кръстим от сега. Да я включим към нашата решетка. Нали? Да я включим към нашата решетка. Така, ако хипотетично приемем, че ние в момента се пренесем на тая планета, и ако има необходимите условия материални за живот, ние можем да създадем такава мисловна решетка с технически средства и да създадем интернет, покритие в цялата планета. Без Б. Мечта 22. Това е както го е създал господин Ковач Ганев. А вече имаме и видеоматериал имаме на пресконференцията. Затова нека да видим, да се потопим в атмосферата на НАСА и как те обявяват новата планета. Нека да видим и видеото. Да, ще потърсим и още видеоматериали по темата. Продължете, господин Ковач Ганев.
Ами, хипотетично бихме живяли там. Между другото и на Земята е имало друго измерение хора и са ни оставили като наследство познания, които в момента ние сваляме отгоре, материализираме. Като пример искам да ви дам скрижалите на Тот, където при потъването на Атлантида той разнася учители на изток и на запад, като самия той остава в Египет и казва, повелята му е била познанието, което носят учителите, да не се прави достояние на север и на юг. Всеки, който е дръзнал да разнесе това познание, изнесено от пирамидата, защото голямата пирамида де-факто е едно висше училище за духовни науки в миналото, всеки е бил наказан и преследван. Значи, израелтяните също са служили към тая пирамида и понеже са тръгнали с част от познанието, затова са били и преследвани. Познанието е трябвало да бъде сваляно по-малко, защото то е било качено и записано горе в тая решетка, която с догоните са взели разрешение от китовете и делфините. Той мита е много интересен, защото съществото, което е дошло да води преговори и да поиска разрешение от китовете да се заселят тук на Земята, е живяло хиляди години с китовете и го дават, нали, като има го нарисуван в Централна Африка, в пещера с опашка. Нали, идва без опашка, а след това живее с опашка заедно с китовете, взима разрешение и де-факто се получава, че в библиотеката, която е изградена от китове и делфини, догоните започват да слагат и техните книги редом с тия Да, това са записи. интересни неща, които ви ги разказвате. Уважаеми зрители, обсъждаме новооткритата планета Кеплер 22b, която е добра за живот, поне по първоначални сведения. Тук при нас е господин Ковач Ганев, който и даде името Мечта 22 и затова сме го нарекли така предаването. Имаме и ново видео по темата. Нека да видим, като разбира се, преди това да се уверя, че имаме звук, даваме звук. Да видим видеото, което казва още нещо за тази нова планета. Не знам дали нещо се чува, но това е техното слънце, както го изобразяват. А тук ние виждаме в коя зона от космоса е търсел, нека се върнем на тази снимка, в коя зона от космоса е търсел телескопа Кеплер. Виждате звездата Вега, аз нищо не знам по тия въпроси, но в крайна сметка и като научавам заедно с вас тези неща. Звездата Алтаир и точно с кръгче показва тук къде на хоризонта се намира тази нова планета. Звезди Вега, Алтаир и така нататък. Тези неща не са ми ясни, но в крайна сметка е интересно да видим къде се намира тази пригодна за живот, поне по нашите надежди, планета Мечта 22. Не знам дали има някакъв звук това видео, нищо не се чува тук в студиото. Най-вероятно няма никакъв звук, но все пак е интересно да се видят още така неща по темата. Продължете, господин Ковач Ганев. Ами аз в едно от предишните ми идвания тук, веднъж носих едни охлювчета, миди, снимки на галактика от друг един телескоп и хората започват да откриват и други галактики. Строежа им обаче е аналогичен. Те са спираловидни, ветрилообразни, неща, които ние като форми виждаме и тук на Земята. И това е още едно доказателство, че цялата Вселена е разнообразна, но колкото и разнообразна да е, тя е изградена по
едни и същи закони. Както и ние, хората на Земята, всички се подчиняваме на едни и същи закони, но сме абсолютно различни като смисъл, като задача, като лицеизраз и никой с никой не се повтаря. Дори и близнаците се различават по нещо и по задачите си. Така че нали, тая снимка тук, където се показва къде на небосклона се намира, Да. Нашата представа за говоря за нормалните хора, защото астрономите имат съвсем друга гледна точка за Земята. Те се доближават до представите, които са имали за Земята хората, които, ако мога така да ги нарека, които са открили Земята и са дошли тук, за да помогнат да се придвижи еволюцията на Земята, израстването ни като форма на живот, да се придвижи много по-бързо. В следващото предаване пък говорихме за цикъла 1300 години, където сме живели на тъмно и че сега нещата се обръщат. Вече излизаме, идва утро при нас, идва нова юга. През същите периоди, затова ви го казвам, защото през същите периоди сигурно преминава и тая звезда. И намирайки аналогични такива звезди на Земята, търсейки живот, ние ще опознаем циклите, през които е минала Земята и ще оценим това, което са направили тия същества, дошли тук и облагородили ни като човек, като начин на съществуване и живот в тия тела, които имаме в момента. Значи в книгата, дето списвам в момента, точно това започвам как е изграден мозъка ни, начинът ни на мислене и на възприятие на света, в който живеем. Да, нека да видим още едно видео. От него разбираме, че годината е 289 земни дни и 9 часа. А това и температурата, 22 градуса, ако има атмосфера. 289, значи е нова планета ли? Не, това годината, да. 289 това е дни. времето, за което планетата обикаля около техното Слънце. 289 земни дни и 9 часа. А тук са температурите на различните планети, които са открити. Тази е най-добра, ако има атмосфера на 22 градуса. Какво още ще ни предложи това видео? Така, нищо повече. Продължете, господин Ковач Ганев, докато аз търси допълнителна информация. Ами да, за да можем да се адаптираме към снимките от космоса, знаеме, че сме изградени от атоми, според квантовата теория. Дори имаше и такъв вид, с кой разби атома, Ръдърфорд, не от нашия клас. Искам да ви кажа, да ви дам едно съотношение като физическо измерение за нашите представи, в които ние живеем, в света, който ние виждаме. Ядрото на атома и неговия електрон е в следното съотношение. Ако вземем една кърфичка с пластмасова глава и я заводем в центъра на стадион Васил Левски, електрона ще е голям, това ще е ядрото. А електрона ще е голям колкото върха на топлийката и ще обикаля около по скамейките. Това ще са орбитите. Знаете ли, господин Ковач Ганев, сега чета още информация за тая новата планета Кеплер 22, която вие нарекахте Мечта 22. Мечта 22. Да. Тя е на 600 светлини години от Земята, но ако ние нямаме такива превозни средства, които да се движат с скоростта на светлината, а използваме ракета, знаете ли колко време ще е нужда да се достигне до тази планета? По 100. 1 милиард и 600 милиона години.
Което е 1 милиард и 600 милиона невъзможно, години. да. Да, това е невъзможно. За сегашното човечество е невъзможно да измине разстояние от 1 милиард и 600 милиона години. Но имайте предвид, че само преди 100 години Атлантика се е прекосявал с кораб, за да отидат да заселят континента Америка. Само преди 100 години. Това е 1911 година. 1911 година, за да се придвижиш от Европа до Америка, е трябвало да вземеш параход и да пътуваш един месец. А сега това става само за няколко часа с самолетите. Така че това, което е невъзможно за човечеството в момента, само след 500-1000 години ще е абсолютно възможно да се надяваме, нали, вие се надявате така, господин Ковач Ганев, за нашите хората, които идват след нас. Значи всеки път казвам, ние не откриваме топлата вода. Тя не е дадена, ние обаче се учим да работим с нея. Ако четем под Сфинкса, се предполага, че е заровен кораба на Тот. Значи това е атлантски жрец, който спасява физическото съществуване на познанието, фактически спасявайки учителите и разселвайки ги по земята. С този кораб, който според Друмвало е дебел 4 атома, значи той е абсолютно прозрачен за нашите възприятия. Може би да се вижда само като някакво като отблясък нещо. Просто няма да можем да видим формата му. 4 атома е невероятно малко, но този кораб се управлява с мисъл. С него са преселени учителите и той е вдиган вече веднъж, когато се е наложило да се защити Земята. В момента ние живееме в отроба и сме защитени от магнитните полета на космоса. Това, за което стана въпрос, нали, как израстваме и превозните средства, начина по който ще се превозваме, вече стигаме до телепортацията, която е позната и в момента се правят опити. Скоро гледах тук едно предаване, където говореха за пътуване извън тялото. Много хора го правят и аз включително съм правил такива пътувания, само че не това е смисъла, за който съм дошъл тук. В Америка има такъв институт Мънро, където да не го наричаме душата, ами енергийната част на тялото се отделя от материята и се придвижва. Да, сега ще покажа на компютъра, уважаеми зрители, километрите, на които се намира от нас новата планета, земните километри. Не мога да кажа точно какво е това число, но става дума за 5, 6, 7, 6, 4, 3, 8, 2, 8, 3, 5, 4, 8, 4, 8 и 4 нули. На толкова километра, на толкова... Колко значно е числото? 19. Така, 19. Сега ще ви кажа нещо друго интересно. Ще направим една аналогия с строежа на атома. Аз ще добавя километри тук. Това е 5 по 10 на минус 18 степен. Ако го представим в този вид. Значи отношението между ядрото и електрона е 1 по 10 на минус степен 22. Можете да си представите колко по-далеч се намира електрона от ядрото спрямо планетата, тая от новооткритата от Земята. Да. Това, което иска да кажа е, че в крайна сметка, нали, само преди 100 години Атлантика се е прекосявал с парахода, сега вече е с други средства. Така че тези километри, които са нещо невъобразимо голямо, за нас, на нас ни издържа така, като сменим средствата за транспорт, може би да са много близки до нас. Не, човек има страшно големи възможности. Те първа сега се преоткриваме познанието, което е заровено и което е навсякъде около нас и години наред сме били слепи за него.
Аз даже писах тук в една статия за стволовите клетки, как запазват информацията, какъв тип информация е заложена в тях, защото доста често ме питат има ли смисъл да се прави това нещо. За момента може и да има смисъл, но след 20 години не вярвам да има смисъл. Надявам се да сме израснали вече. Човечеството, поне по сведенията, които до момента имат учените, ние, хората, човечеството разполагаме с 5 милиарда години преди Слънцето да започне да се разширява и да ни погълне. 5 милиарда години имаме време, за да достигнем до начин как да се достигне от тази планета Мечта 22, както вие нарекате, Кеплер 22. Така, нека сега да видим още едно видео, което да ни покаже още нещо, може би. 5 милиарда години не остават да станем част от космическия разум. Да. Първо трябва обаче да станем част от земния разум, от свръхсъзнателния човешки разум, който в момента, на който в нека момента да видим сме видеото. подвластни. Така. Sky News съобщават за новата планета. Не знам дали има звук. Ако има, нека да го пусти от колоната. It's 2.5 times the size of Earth. Astronomers are unsure if the planet is mostly made of rock, gas or liquid. Kepler 22b lies around 600 light years away. Well, NASA is saying this is the, and I quote, a major milestone on the road to finding Earth's twin. I wouldn't describe this planet. Наричат го километричен камък по пътя на бъдещето на човечеството. Майлстоун, километричен камък. By this space telescope called Kepler, which NASA launched 2.5 years ago, and that's been staring steadily at one area of sky, studying over 100,000 stars for evidence of planets going around them. And today they've announced the existence of over 1,000 new potential candidates, which they still have to confirm. But just having a planet on its own isn't enough. You've got to have the right sort of planet around the right sort of star and at the right sort of distance. Now, our own sun is a star, it's a very average star. What we haven't known so far is whether or not typical. Това е, уважаеми зрители, до момента от Sky News, което съобщават за новата планета. Продължете, господин Ковач Ганев, ако желаете. Ами да, значи след 5 милиарда години информацията, която ние сме натрупали, това, за което говоря в момента, това, което усещат хората, когато ни гледат, няма да изчезне. То ще бъде записано и просто ще бъде прехвърлено в едни други измерения и ще бъде вкарано, ще мине през нови черни дупки, през нови взривове, големи взривове, но няма да изчезне като информация. В момента Земята е затворено пространство, в което се извършва експеримент. Оставени сме от космическия разум да се развиваме самостоятелно, за да придобием, за да изчистим нашата индивидуалност и да бъдем по-различни. Казват астрономите. Kepler's first planet in the habitable zone of a sun-like star, Kepler 22b. It's 2.4 times the size of the Earth. It's in an orbital period of 290 days, a little bit shorter than that of the Earth. It's a little bit closer to its star than Earth is to the sun, about 15% closer. Малко по-близо е до своето слънце, отколкото Земята до нашето слънце. 220 degrees lower in temperature. It's a little bit smaller, so that means that that planet, Kepler 22b, has a rather similar temperature to that of the Earth. Има почти същи температури, както на Земята. Is 255 degrees Kelvin. This is 262 degrees Kelvin, some 7 degrees different. So if the greenhouse warming were similar on this planet and had a surface, its surface temperature would be something like 72 Fahrenheit. A very pleasant temperature
here on Earth. Приятни за хората. The как star is казвам. some 600 light years away, so it's not Астронома. terribly far away, but not terribly close either. Дори да открием нов вид живот, няма въобще да приличат на нас и въобще ще се развиват в някаква съвсем друга посока, както ние живееме на едно место, имаме различни интереси и различни гледни точки за едно и също нещо. Така че ще е доста интересно, обаче, ако открият живот и влезем в някакъв контакт с тия хора, да обменим информация, разказвайки ни за тяхната история и за начина, по който е създадена и облагородена тяхната планета. Ето, това между другото, това е погрешно мислене, което вие горе-долу аз така го определям. Значи, ние търсим извънземен живот, за да ни каже какво сме самите ние. Ами, аз... Търсим извънземните, за да ни кажат има ли Господ и какви са хората и откъде са дошли. Аз постоянно говоря какво е Господ. Един вид и отиваш че го при има. съседите да ги питаш, работи ли ти своя собствен хладилник. Продължете, господин Мажганов. Ами не точно така, защото Господ има. Преди малко казах тук за свръхсъзнателния човешки разум на Земята, който ние изграждаме. И това, че хората не искат да приемат, че има нещо общо, на което всички сме подвластни, защото в трето измерение всеки е оставен сам, както Земята в момента е оставена сама в космоса да се развива. И човек не иска никой да му се намеси в развитието си и заради това той изключва всякакви връзки и контакти с другите, за да може да развие сам собствената си индивидуалност. И заради това хората не чуват и не искат да видят нищо, което е свръхинформация за тях. Това, което би им нарушило техните възгледи, би им изчистило илюзиите, защото човек, преследвайки собствените си илюзии, той опознава света. От тая гледна точка, нали, можем да го прехвърлим същото и върху Земята, защото и ние изключваме, нали, че има живот и искаме да сме навсякъде, за да продължим живота си точно по начина, по който живеем и тук. Не може да стане това нещо. Нека да бъдем по-реални. Свръхсъзнателният човешки разум ще остане просто като една частица, която ще стане част от космическия разум и много скоро наближава това време, когато ще се дръпне пердето и ще започнем да виждаме и други форми на живот. Просто в момента не се и показват, защото не сме готови да ги видим. Ние имаме още проблеми сами със себе си, а камо ли да приемем и други видове на живот. А между другото, знаете ли как англичаните реагират в своето предаване Happy Hour на това? Вие тук говорите за разум, за развитие на човечеството и така нататък, а те с коктейли разговарят. Ето вижте, нека да видим как реагират англичаните. С коктейлчета и говорят за новата планета. Нека да чуем и звук, ако има. Няма лошо, ма те и... В Happy Hour на Алена. Okay, it's time for our happy hour finally. And joining me tonight is RT producer Jenny Churchill and Mike Riggs, associate editor. Пиват маргарита и говорят за новата планета. Вие тук говорите за разум, за това, за това. Значи това е в това предаване. Но когато стана кризата в Персийския залив, англичаните бяха тия, дето казаха, народили са много ниши, трябва и къде има война малко да ги намалим, да качим една част от тях горе. Така че и те имат познанията и те знаят за какво става въпрос. Ако ме слушат какво говоря, ще са абсолютно наясно да разчетат думите и мислите ми. Но лицемерието при тях е по-голямо. Нали, не дърпат брадата на дядо Мраз, което винаги съм го казал. Не трябва на децата да им се казва, че не съществува дядо Мраз, както и... Значи англичаните тръгват да откриват нови планети с коктейлчета в ръцете. Ние тук разговаряме за нови... В момента ние сме на зор. България в момента на невероятно течение, защото от 1972 година на изток мистичните школи решиха да пропагандират своите учения на Запад.
Американците пък желанието си за бързи печалби прехвърлиха технологии на изток и направиха една много голяма държава, Китай. И ние останахме по средата на никъде, веяни вятъри от изток и от запад. Да. Уважаеми зрители, тъй като темата е интересна, научно-популярна и забавна, ще имаме и, разбира се, нова информация относно планетата Кеплер 22b, която нашия гост нарече Мечта 22, даде името. На английски Dream 22. Да. На български Мечта 22. Който знае руски, аз ще сета как е мечта на руски. Да, имаше на такава... руски. Руска печка ли имаше? Какво имаше? Нещо. Не. Някакъв руски уред имаше мечта. Нека да включим и зрителите, които да кажат нещо по темата. Телефоните са 8756087 с код за София 02 и другите са за 80 стотинки на минута без ДДС. Това е хубаво, 0901. Да, кажете, господин Ковачев. че ни кара да мислим в много по-голям мащаб. И по този начин проблемите, които имаме в момента, стават по-видими и дано започнем да ги решаваме с по-голям успех. Да, нека да чуем и Защото все пак зрители, ние които живеем да в се реалност. включат. Добър ден! Ало? Да, вие сте, кажете. Мога ли да задам леко встрани от темата един въпрос? Може да. Какви са шансовете президента Първанов да наложи вето и от какво следва от това? Леко в страни, това е доста страни, господине. Ама е важно също. За какво искате вето? За пенсионната реформа. За пенсионната реформа. В Няма момента да даже стане. не мисля по този въпрос. Не мога да ви отговоря. Ние сега обсъждаме новата планета Кеплер 22, Мечта 22, както нарече господин Ковач Ганев. Благодаря ви за обаждането. За политика ще говорим някой друг път. Така, уважаеми зрители, ако желаете, обаждате се на телефоните. Те са изписани на екрана. Обсъждаме новата... Caller ID locked. Без скрити телефони, само от открити телефони, защото искаме да слушаме епизодни в ефир днес. Събитието е красиво. Така, господин Ковач Ганев, кажете... Сега, Или имаме зрител? Да, имаме зрител. Добър ден. Добър ден! Изключително интересна тема. Лично аз бих предпочела малко повече да слушам коментариите на вашия гост, господин Ковач Ганчев, вместо да гледам това видео. Но както и да е, все пак, не могат ли тези твърде интересни неща, в които аз вярвам, да бъдат още един път изтълкувани от господин Ковач и да се приравнят с сегашното състояние в България? То е много тревожно. Вижда ли се някаква перспектива и дали е в обозримо близко Да, бъдеще? госпожо, трябва да ви Положително. кажа, Ако че мога да помоля господин Ковач такава Ганев... трактовка. Господин Ковач Ганев пише книга, така че неговите думи може в книгата да ги чуете, да ги прочетете. Така, имаме зрител. Добър ден. Добър ден. Мечта на руски е мечта. Добър ден. Да. Като на български. Кажете. Циганите ще ги взимаме ли на тази планета? Ами, господине, точно на времето им беше сложил по една метла. Вашето обаждане е много просташко, да кажем. Какво значение има цигани, американци, Ги оставиме тук да руснаци? окрадат каквото оставиме и да си го продават на себе си. Може ли да отговоря? Значи Аз няма не знам излишни тази хора. простотия дали трябва да отговорите въобще. Не, трябва да знаете, че на света няма нищо излишно. Това, че един човек не знае как да ползва дадено нещо, това показва ограничеността на дадения човек, а не, че това нещо е ненужно. Значи циганите на времето си имаха своето место, ходеха с нас и на училище и така нататък. Ако ние ги изолираме, ще създадем проблеми на нашите деца. Значи искам да питам нещо. Опитай. Господин Иван Ганев от Търново, познавате ли го? Относно темата искам да се казвам.
Ганев от Търново. Да. Не го познаваме. Чакайте само да спра телевизора, че става микрофония. Ами да попитам този човек до вас, как се казва? Господин? Ковач Ганев. Значи, господин Чолаков, искам да ви попитам, според вас ще има ли живот на планетата, когато този човек е там? Иван. Иван Ганев. Това искам да. Да. Не мога да отговоря на такъв въпрос, за съжаление. Поставям по този начин. Добър ден! Ало, добър ден! Добър ден! Кажете. Обаждаме с Германия. Слушаме. Телевизия скат, че вземете ли на тази планета заедно с Велизара Енчев и вас, господин Теодоре? Не, моля ви, сериозни въпроси, господин. Сериозни. Хората откриват планети и готвят се да преселват човечеството, а вие такива телевизия скат ли ви пречи? Тя телевизия скат също може да се пресели, тя е за там. Дано, наистина да... Аз пожелавам телевизия скат да съществува и от планета Земя и на други планети след хиляди години. То скат е хубаво име, като сякаш планета е. Не, господине, как може в Германия да има такива хора като вас, се очудвам? Как ви търпят германците? Това е въпросът. Така, имаме зрител, добър ден. Добър ден. Искам да се включа в предаването на господин Ангелов. Кажете, госпожо. Вижте, аз мятам, че не е необходимо да се отговаря на такива въпроси, които в момента някои от зрителите задават. За да разбере това, което се говори, човек трябва да е много чел и да знае, че ние не сме единствените, както в Вселената и така нататък в космоса, както го учихме преди 20 и няколко години. Има много неща, които вашия гост прекрасно обяснява, но за да могат да се разберат, човек трябва да е компетентен и да знае доста, да е чел. Не само от природните науки, не само физика и астрономия, защото аз съм физик по образование. Той трябва да е чел и други науки. Аз искам да помоля господин Ангелов да изпишете титлите и името на госта. Казвам се Балтова от Стара Загора. Ясно, добре, благодаря ви, госпожо. Господин Ковач Ганев, нещо да кажете? Учените хора много по-бързо разбират за какво става въпрос, но ако се обърнем и към квантовата теория, и тя самата съдържа едно вълново уравнение на Шрьодингер, което на времето много не тормозеха с него и което погледнато де-факто няма смисъл, но в него са вложени абсолютно всички отношения между атом и електрон и чрез него се дава положението на електрона спрямо ядрото във всеки един момент. Наистина, за да се изкарат всички възможни решения на това уравнение само за един електрон, трябва молив дълъг от тук до Луната и да изсечем гората на Земята, за да има къде да се изпишат решенията. Но това е едно голямо достижение на човешкия ум и не мисля, че това трябва да се документира. Много от нещата, с които работим, госпожо, са виртуални. И интернет просто страшно дръпна развитието на човечеството напред, защото даде възможност информацията да потече. И по този начин материалните потоци от Запад намериха проявление на изток, а също така окултните учения за това какво представлява човека станаха достояние навсякъде. Да, добър ден, говорете. Добър ден, може ли госта... От Бургас сте, вие сте, кажете. Искам госта да коментира нещо по темата проекта MJ12, нещо за всеко дали знае. Много тихо ви чуваме, господине, говорете по-силно. Бих искал да питам госта ви дали знае нещо по темата по проекта MJ12. Дали знае нещо за Серпо? За кое? Кой проект?
MJ12, Majestic 12. Не, за какво става въпрос в този проект? Какво третира? Ами става въпрос за група, която е пратена на някаква планета. Американска секретна група. Американците ли го правят този опит? Да. В интернет има някакви... Дали вие не знаете нещо? Ами ще го потърся това в Google, да намеря следи. Така, дали имаме още зрители, които искат да се включат по темата? Никой като че ли не иска да коментира за новата планета, която моят гост нарече мечта, макар и това да е една надежда за човечеството. Добър ден! Ало? Да, кажете. Обаче се един индивид достигнал до звезден човек. Кажете на хората по-просто. Как могат да стигнат до собствения си разум, да го създадат в себе си, да станат по-съзнателни, по-мъдри да станат, да живеят по-мъдри, да не са толкова лакоми, алчни, себелюбиви, да си повишат вибрациите на тялото, да станат по-човечни, да затворят биополето и ще видят собствения си разум в пространството, биополето си. И така България ще се оправи, като спазват 10 Божи заповеди, да не крадат, да не лъжат. Да, господине, за съжаление никой не ги спазва. За съжаление, една птичка пролет не прави. Добър ден. Кажете. Аз много се радвам за тази планета, която е открита и все пак това е някакво евентуално бъдеще на нашата земя и за нашите хора на земята. Но ме интересува нещо друго, господин Ковач Ганев да коментира, ако знае, разбира се, за сегашните змиеподобни, които управляват нашата планета Земя и които са преселници от космоса и които можат да се мултиплицират като хора и така, и които участват в правителствата на по-големите държави. Би ли коментирал господин Ковач Ганев? Ами аз съм го коментирал това вече. Не веднъж съм казал, че нищо излишно няма на Земята. Това е част от нашата програма. Значи човек, за да може да се бори, трябва да има срещу кого. И след... Да, кажете. Значи, наистина човечеството е напреднало в времето, технологично. Можах да отговаря на човека. Ще отговорите. Това, че открита нова планета, както знаете, нали, след време човечеството няма да може вече да населява планетата Земя, защото природните ресурси се изчерпват, се появяват климатични явления, много природни стихии и просто магнитните полюси на Земята, както вече могат да се разместят. И много относителен този въпрос. Значи, наистина много се радвам, че до такава степен започва да се развива човечеството и открива нови планети, където му пребива човешкия живот. Вярвам, че там наистина условията ще са добри. Аз имам много познания относно космическите планетарни системи и планети и съм запознат, защото съм го учил и съм го чел и работя по това. В момента правя един проект за човечеството като място за пребиваване в останалите системи и планетарни условия. Добре, благодаря ви. Така. Но за да направим тая крачка, трябва първо тук да се справим, защото това е урок, третото измерение урок. След като се занимавате с това, сигурно ви е ясно, че тук има и космически духове, такива, които не са само прераждане на Земята, има и съвсем нови духове, които идват от космоса, тук при нас да вземат уроци и естествено и те носят част от космическия разум. Между другото, за извънземните постоянно се мисли, че те са по-интелигентни от нас, просто защото ако са успели да преодолеят тези разстояния, за да дойдат до Земята, които са космическите разстояния, това означава, че те имат по-напреднали технологии, оттам, че са по-напреднали. Но вие представяте ли си какво би било, ако извънземните са не по-напреднали, а по-изостанали от нас? Какво ще стане? Ами ще стане, че човечеството веднага ще почне да ги използва за роби, за да вършат работа и така нататък. Както на времето испанците са хванали туземците
по места там в Южна Америка и си му брали златото. Да, така че по-добре е за извънземните да бъдат по-напредли от нас, защото иначе ще ги обереме много лошо и ще направим роби. Да, Ама не е точно така. Значи жестокостта е присъща на децата, защото не знаят как да постъпят с дадено нещо, те предпочитат да го унищожат. И точно това ви казах, че и човечеството е на такъв етап на развитие, щом си позволява такива чувства да го обсебват. Но искам да ви кажа, че в същото време, както има и хора оприличавани като рептили и обсебени от алчност, злоба и жестокост, има и много чисти същества и към мен се обръщат такива хора за помощ, които просто не могат да съществуват физически, не искат да съществуват в едно такова общество, където всеки се ръчка с лакти и иска да напредне. Но, както забелязвате, дори и сериалите, които се пускат вече, изкуството взима превес, казва истината за света, в който живеем. Въпросът е да се научим ние в нас да вадим доброто и да потискаме рептилите. Защото след потъването на Атлантида всички стават част от едно общо цяло. Сега господина тук, където ме пита за рептилите, да, имало е такива, но те в момента се ползват точно като катализатор, за да могат процесите в развитието и осъзнаването на човешкия разум да станат по-бързо. Ако миналия път, като бях тук, имаше един гост, който се интересуваше за банките, докъде ще стигнат, как ще се развият и така нататък. Значи това е също тип енергия. Парите са един книжен израз на този вид енергия, който се крие зад тях, и начина, по който се играе с тая енергия, понякога е много опасен, но понякога много бързо изтрива илюзиите от мислите на човек и го кара да възмъжава, кара го да бъде по-реален. Точно такива хора, ето виждате Бил Гейтс, който направи милиарди и е една от най-успешните империи, в един момент каза: стоп, до тук започвам да се занимавам с благотворителност, няма да развивам. Така, дали имаме зрител? Добър ден! Добър ден! Кажете. Искам да ви попитам, преди няколко години един от най-добрите специалисти, или най-добрият специалист по разчитане на шумерски език, Захария Сечин, издаде томник, който се казва 12-та планета. Дали чрез шумерски записи за тази планета, дали това не е една тя или... Не е тя. Не е за Тибиро, или как се казваше планетата, която пише Сечин. Тя е с съвсем друга орбита и минава близо до Земята на 126 000 години, 127 000 години. Така, дали имаме зрители? Добър ден! Добър ден! Кажете! Чудесна е темата. Да намаля още. Чудесна е темата. Ето, да намаля. Чудесна е темата, и обаче е много претоварена, много знания трябват. Затова много ви моля, свържете с мен, ще ви дам телефоните. 087 88 2 29 24. А домашен стационарен е 055 какво е това, институт ли? 29-24. Мен Веселина Аврамова познават академията, Нина Антонова. А защо, господин, да се свързваме с вас? Защо? Моля? Защо да се свързваме с вас? Защото ще ви кажа много. Ще ни кажете много. Значи не е въпроса да се казва... Нека каже човек, защо? Не. Става въпрос, че начина, по който трябва да се изяви интелекта, интелект без изява не е интелект. И ние имаме един много прекрасен министър на образованието, който би трябвало
да промени и да вкара още от първи клас да се изучават както и астрономия, науката за мястото на Земята в космоса, така и за шумерските записи, тук където преди малко спомена предишния. Човечеството се развива с невероятно бързи темпове. Ако само преди 200 години някой ви беше казал, че може да си вдигнете някакво устройство и да говорите в реално време с Япония, щяхте да му кажете, че е луд. А сега всеки си вдига GSM-а и се свързва с Япония и си говори откъдето иска. Само, че има и нещо друго тук, господина, където си казваше телефоните. Той на тая вълна го гледам. Кажете. Ало. Само на другата планета да не карат комунисти и трактори, за пак и откарат там. Да, подозирах, че ще има шегички ще има по темата за планетата, кой да вземем с нас, кой да не вземем. 2 пъти по-голямо от Земята ще има място за всички, господине. Ще има и за тракторите място. Там не трябва да има. Комунисти никакви. Това е най-голямото зло на човечеството. Лек ден. Да, благодаря ви аз. Сега дали имам още зрители? Добър ден. Ало, добър ден. Ще говорите ли? Така, имаме ли зрител? Добър ден. Добър ден. Кажете. Какво ще каже господин Ковач Ганев за космически кораб Нибиро, който се приближава към Земята в формата? То не е кораб. Това е една огромна планета. И за гущероподобните, които управляват Земята в момента. Това за гущероподобните, господин, е само една теория на Лени Ангелов и на други такива хора, така че не може да се каже 100% сигурно дали това е истина или не е истина. Добър ден! Сега. Винаги има една част истина. Искам да попитам, знаете много добре, че галактиката Андромеда, която се движи към нашата галактика Млечен път, след около 2,5 милиона години ще се сблъскат двете галактики. Така че, според мен, няма нужда да се ходи на мечта 22, при положение, че след 2,5 милиона години двете галактики ще се сблъскат. Да. Значи, както в момента сме на детско ниво на развитие за познанията на Земята, започваме да изучаваме съседните планети, още не сме стигнали до това ниво, значи трябва да минем 5-то измерение, защото ние в момента се учим като духове в 3-то измерение. На Земята живеем в момента в 3-то измерение. Става въпрос, че когато минем и 5-то измерение, тогава вече ще започнем да разсъждаваме за това какво представляват различните галактики. Аз веднъж тук бях донесъл едни яйца, едни ръковини и ви показвах, че те са създадени по еднотипни закони, подчиняват се на едни и същи закони. И рано или късно тия галактики всичките ще се свият в едно и ще станат пак в една огромна черна дупка, откъдето ще произлезе новия голям космически взрив. Пак съответно ще има втори взрив. Точно така. Както ние имаме ден и нощ в момента и в повечето хора в съзнанието им, понеже ходят на работа само през деня, не знаят как да ползват умствените си възможности през нощта. Значи ние в момента, повечето от хората, тук където се обадеха, говорят само със съзнателната си част. Искам да знаете, че има и подсъзнание, в което има частица от свръхсъзнателния човешки разум. Дори най-големият рептил има такова съзнание. Дори в най-голямата конспирационна структура има един, който в последния момент може да натисне копчето и да промени нещата, да промени посоката на кораба. Така, очакваме още зрители, които да говорят по темата за бъдещето. Знае ли човек, може само след 400-500 години да сме на тази планета? Може и след 4-5 години да стане нещо? Не, на 4-5 години няма стане, но след 400-500 години може да сме вече на тази планета. Знае ли човек? Нека да видим отново снимките. И
Аз смятам, че ако това са едни сравнително студени океани, на едни острови ние бихме могли да пребиваваме там, изкуствени острови, но така иначе нищо не се знае. Само след 400-500 години може да сме там. Въпреки, че разстоянието аз го показах в километри. А понеже стана въпрос тук и за масата, тя е много по-лека, мисля, че тая планета от Земята. Тук той е юнак, младия, който се надявам да развие още в тая посока да се развива, защото това нещо увеличава психичните възможности на човек, когато мисли за планети и се занимава с такива далече от действителността неща, виртуални неща. Значи Земята има много голям капацитет, тъй като ядрото е свръхенергийно. Освен, че съдържа енергия, то съдържа и маса, която ще бъде превъплатена в един момент. Начинът, по който става обаче, е заложен от едни други по-добри хора, не от рептилите. И заради това 100% ни е гарантирано тази теория за рептилите може и да не е верна. Значи, във всяка една теория има по нещо верно. Въпросът е как се интерпретира обаче теорията, защото наистина в момента нещата не са в най-добрата светлина показано човечеството. Така, имаме зрител, добър ден. Планета Мечта 22. Само след 300-400 години може сме там. Да, кажете. Ще заминаваш ли скоро за този планета? Не, господине. Ще оставам тук да спирам такива като вас, постоянно обаждащи си зрители. Лоши новини. Оставам тук. Лошо. Да. Нещо друго? Или от банките и от парното няма спасение. Радвам се, че поне се развесели този зрител. Това е важно, да сме щастливи, да сме весели. Добър ден! Ало? Да, кажете. Добър ден! Обажда ви се един възрастен човек с едно обикновено инженерно образование. Непрекъснато и все повече ме интересува и чувствам, че вашия събеседник е подготвен. Как мога да си представя безкрайния свят? Как да си представя безкрайността на света? Да, благодаря ви. Конкретен въпрос. Тя безкрайността е във вас, господине. Значи, когато човек се откаже от 5-те си сетива и остави тялото да почива, тогава мисълта изпада в безкрайността. Много от хората, които губят способността да се оправят тук в материалния свят, все по-често се обръщат към безкрайността и загубвайки духа си, ние ги възприемаме като луди. Скоро стана тук в един мой разговор с брат Томов, точно той говорихме, той ме пита, ти, вика, въобще отричаш ли, че има луди? И аз му казах, да, за мен няма луди хора, има хора, които са се загубили. Третото измерение, в което сме ние, значи какво представлява то? Все едно, че една кибритена кутийка виждаме само проекция отгоре. Това е едно правоъгълниче. Ние в момента живееме в такъв свят. Понеже нашия дух обитава тялото, той не може и е вързан към земята и сме постоянно прикачени. Ние сме система към системата. Ние не сме напълно самостоятелна система. Значи, според теорията на относителността, едно тяло се определя с каква скорост се движи спрямо друго тяло. Вие сте инженер, сигурно разбирате какво ви казвам. Четвъртото измерение може да го отворите, и вие сте го отваряли със сигурност, ако се качите на Венско колело. В момента, в който започва да слиза надолу Венското колело, в първия момент усещате тук как се свива и цялата енергия ви се събира в слънчевия сплит. По този начин се постига и безтегловност, когато един самолет се издигне достатъчно високо и се остави да пада с свободно падане. Изгасят двигателите и го оставят да пада. Така се получава безтегловност. Тогава човек се отвръзва
от земното притегляне, защото спрямо самолета той вече е в безтегловност. Той пада с една и съща скорост с самолета. Така че забравя за планетата Земя и се почувства като в четвъртото измерение. В четвъртото измерение човек модулира със съвсем друг диапазон от човешкия мозък, защото ние използваме много малка част от човешкия мозък. 3, 5, 6%. И аз хора, които са загубили духа или са увредили страшно много тялото си, пристъпвам и към тия методи, където то не е точно хипноза, вид медитация, която постигам по много бърз начин, за да мога да ги оздравя и да им разширя. Всеки от нас има стая, която много е сложно. По-добре да ме потърси в интернет, да ми се обади. Ако има нещо нужда от помощ, ще му помогна. Щом желаете да помагате на хората, няма нищо лошо, разбира се. Надявам се да не това се занимавам, между другото. Очакваме още зрители по темата за новата звезда Кеплер 22b, която е без име всъщност и нашия гост я нарече Мечта 22. Има и уловка като параграф 22, но както и да е. Добър ден, слушаме ви. Той параграфа и там ще важи. И там ще важи. Да ми отиваме ли, той си е с нас. Много интересен гост, много интересно водите предаването. Благодаря, че ви има. Искам да попитам нещо, което се случи с мен. 2002 година почина баща ми и на 40-тия ден реших да го жалея цяла година. Имах брада като Петър Дънов. Сигурно 2 пети. И от тогава започна, като изведо поезия, 700 най-малко са. 250-300 пъти звуча по ефирите на различни радио и телевизии. И бях на 60 години. Кажете ми, къде си крит това чудо? Аз го взимам за чудо и казвам, както баба ми казваше, божа работа. Има ли научно обяснение? Защото това, което избликна, просто е нещо повече от което съм очаквал и което тия хората връзки, очакват. да. Тия връзки имат обяснение. Не е научно, защото науката за нас съществува в много по-ново време. Има обяснение още от много древни времена. Но... Без скрити номера. Кажете. И ви разбирам напълно и не сте сам, защото не само вие творите в това състояние. Мога да ви кажа, че Стефан Цанев също твори в такова състояние. Нарича се автохипноза. Без скрити номера, уважаеми зрители, само от истински номера се обаждате, за да ви виждам номера най-малкото. Така, наистина нищо не се знае, що се отнася до бъдещето и никой даже не може да предположи какво ще ни се случи. Добър ден. Ало? Да, вие сте, говорете, госпожо. Имам един въпрос, два към господин Ковач Ганев. Не смятате ли, че това е един спектрален образ на Земята, новата планета, за която говорим днес? И това е един опит да се един вид отмъкне част от човечеството на тази планета. Не може да се отмъкне, госпожо. Не, това е, може би, не смятате ли, че това е така наречената в езотеризма осма сфера? Да, интересни въпроси. Не, трябваше още един въпрос. Нещо за осмата сфера, знаете ли въобще или не знаете? Не знаете. Не е това, за което тя пита. Значи, ние още не сме стигнали до седмата. Телескопът е реален, снимките също са реални.
но тя искаше да попита нещо съвсем друго, което в началото на предаването господин Ангелов каза за начина, по който се възприема. Значи ние възприемаме тая планета спрямо нашите вибрации. А сменяйки вибрациите на мозъка, значи както тактовата честота на компютъра като се сменя, той може да стане по-бърз, по-бавен. Сменяйки тактовата честота на мозъка, ние минаваме от едно измерение в друго. Така че на тая база в момента се правят и експерименти в Америка за телепортиране и за да може духа да се внедри на ново место и да започне реализация при други материални условия. Нещата са много по-сложни, не са за приказване в ефир, защото пак ще не сте постат по господари на ефир. Не се притеснявайте. Дали имаме зрител? Добър ден. Това. Ало? Да, кажете, от Варна, ако не се лъжа. Да. Слушаме ви. Преди малко отворих телевизор. Ало? Да, слушаме ви. Преди малко отворих телевизора и искам да взема по вашия въпрос. Да изразя мнение. Да, разбира се, заповядайте. Мисля, че тази планета не е толкова лесна да бъде населена, ако вече не е. Да. Защото всяка планета е като линиите на човешката ръка. Трябва да бъде много близко до нас, за да може поне да бъде подобна, за да можем да живеем там. Или ние да се адаптираме, да станем по-адаптивни. Другия въпрос, по който искам да говоря, е по въпроса за двете галактики, дето ще ли се сблъскат, ще ли стане новия взрив. Ето е далече. Няма да стане взрив, господа. Бъдете спокойни. Защото двете галактики излъчват положителна енергия и между тях има като буфер. Те се движат, но не отиват една срещу друга в спирала. Да, благодаря ви. Аз затова ви казах, че новия космически взрив е много далече, господине. Просто на Земята ние съществуваме под този си вид. На друго место сигурно ще намерим друго превъплъщение. Ако сте чували за вълните на де Бройл, той казва, че около всяко вещество, което се движи, се създава поле. Може и обратното да се разсъждава, дали полето не подрежда масата спрямо магнитните линии, масата да се подрежда, защото полетата носят и информация. Това са неща, които са малко изследвани и материализирани. Аз заради това се зарадвах миналия път, когато хванаха тия частици, които се движат с скорост по-голяма от скоростта на светлината, защото точно там в тия зони стават записите. Но това е една много обширна зона за размисли и много малко човечеството е запознато с нея. Макар че има хора, които контактуват точно през тия дупки, тунели в времето, които се образуват. Да, дали имаме зрител? Добър ден. Добър ден. Кажете. Чувам ви. Ами да ви кажа нещо. Американците да се вгледат малко в тази планета. Да не би да открият там някоя птечка мечта и ушанките на Гагарин. Някакви шегички за Русия си правите, господине. Защото... Колкото и да е интересно, някои хора, когато дори им говориш и за планети и за бъдещето на човечеството, те пак чуват комунизъм. Сталин и Ленин. Променени възприятия. Каквото и да му говориш, той чува само комунизъм. Ами години наред са оставени бездуховни и без управление.
Кажете. Темата на предаването е много широка и много дълбока, може много време да се говори. Само ще искам да кажа нещо на господин Ганев. Аз ще го потърся в интернет, нали, от сега нататък ще го търся, ще се разбера на някои неща. Какво ще каже за Старгейт сериала? Аз телевизия по принцип не гледам, но вижте сега, това е същото като дъвка за децата. Значи, трябва въображението на хората да се развива и това е един от начините, защото ако им предложим дескриптивната геометрия или магическата математика, ще им е много трудно и много скучно. Макар че напоследък гледам доста хора около мене започнаха да решават судоко и стигат до матрици и детерминанти, така че... Но това е един по-лесен начин да се развие фантазията на хората и няма нищо лошо в това. Планета на маймуни и Старгейт и Междузвездни войни, хората винаги са проявявали интерес към... събуждат спомени по този начин. Духа събужда спомени към четвъртото измерение. Без скрити номера, благодаря ви. Уважаеми зрители, очакваме още хора, които се включат в края на предаването по темата за новата планета Кеплер 22b, която нашия гост и даде името. Той е така кръстник на планетата, Мечта 22. Прекрасно. Дали имаме зрител сега? Добър ден. Печко, мечта. Добър ден. Да, кажете. Може би знаете за хромозомите. Знаеме за постоянно обаче зрители, че не ги пускаме. Не, оставете. Нека да кажа. Нека. Не пускаме постоянно обаче. Това са ние същи хора, които окупират ефира и не дават възможност на другите хора да се обадят и нещо да кажат по темата. Така, очакваме още хора, които да се включат. Добър ден. Ало? Да, кажете. Какво ще кажете за кръговете в Англия? Какво обяснение може да дадете? За Стоунхендж или за... Не, за кръговете в житните ниви ли? Така наречените кроп циркълс. За тях, нали? Житните кръгове, като... Да, те се появяват обикновено най-ранния май и след това до септември излизат по тези ниви и са много различни и много интересни, между другото. Да, и аз съм се занимавал с тази тема. Така че очаквайте... Аз четах една книга за някаква кореспонденция на горе-долу с... Ами, господине, аз самия, тук се дистанцирам, разбира се. Учени там писаха тази книга, те се опитвали да предават също... Аз самия вярвам в тия кръгове. Такива кръгове, нещо... Получила се някаква кореспонденция, нещо точно не съм запознат. Не знам какво е. Ами да, ето, господине, пускаме едно видео, гледайте. Аз самия вярвам в тези неща. Ето за тези работи, които не е ясно кой ги рисува, какво означават и така нататък. Тази тема е свръхинтересна. Ако има някой специалист, аз мога да го поканя и да направим предане, макар че аз съм специалист по тия въпроси. Ето, това е прочутото водно конче. Да. За мен това е нещо, което има много хляб в него и трябва наистина да много сериозно да се гледа, защото принципно е невъзможно друга, освен космическа сила, да ги рисува тези неща. Да, то е ясно, че човек не може да го направи това. Ето, тук казва, че 100 човека трябва да го правят това нещо, за да го осъществят за седмици. Много интересно. Аз лично вярвам в тия кръгове и смятам, че има много сила в тях. Вие имате някакъв коментар, господин Ковач Ганев, или? Ами подготвят не. Аз ви казах преди, че не съществуват само третото измерение и света не е това, което е. Защото ние го възприемаме така в това си измерение.
Значи хората, които са минали през смъртта, ето както той човек е започнал да прави контакти и му се казват готови фрази, почва да твори, събужда неща, които са били в него. Във всеки един от нас може да се случи това, със всеки един от нас. И една от причините да не ни се показват ето тук е известните кълбата енергия, които рисуват. Мен много ме впечатляват тези неща. Кълбата енергия, които рисуват буквално за секунди. Под тях се появява, ето го, виждате го, движи се и под него се появява рисунката. Буквално за секунди се рисуват тия неща. Обикновено през нощта и така нататък. И нашите енергии са подобни на хората, само че са заковани към тела. И не само в Великобритания има такива свидетелства, и в Холандия също. За България съм чувал хора, които някакви кълба от огън са, стълбове от огън и някакви такива неща. Много интересни работи. Който се интересува, може да направи цяло предаване по тази тема. И ще ви покажа кръговете един по един. Има няколко свръхинтересни. Ето това са самите стебла на растенията, как са начупени. Между другото, до голяма степен тези неща приличат много и на майските рисунки. Нали така? На рисунките на майите. Майинг и разни други подобни. Това е медузата, която там показва разпада на... т.е. показва планета Земя, когато голям пояс от енергия, от частици се удари в нашата... това е свръхинтересния случай с извънземните. Отговорът на това е всъщност ДНК структура и така нататък. Стивън Сегал ли се казваше, или как беше този известния астроном, който изпрати съобщение в космоса, и това се смята за неговия отговор. Карл Сейган. Карл Сейган, да, Карл Сейган. Това е отговор на Карл Сейган. Шифровани, закодирани. Това се смята, че е една от извънземните раси. Те всъщност са две, които контактуват с Земята. Едната са тези с по-човешкото лице, другите са известните зелени човечета. Ето ги тук. Значи това е едната раса, зелените човечета, която се смята за зле настроена към земляните, и този диск всъщност е нещо като плоча с закодирани думи, и закодираната дума е Ориджуе или нещо подобно. Уил Полза Десивърс, това е мотото на тези добрите извънземни, че ние сме против измамата. Що се отнася до тези кръгове, аз мога да направя само едно предаване, което ще бъде много интересно, защото съм така горе-долу специалист по темата. Ето ги тези кълбата, които рисуват в момента. И под тях за секунди се образуват, както виждате, Това са високоенергийни области, където са описани при древните като огънче на всеки един дух. Значи ние хората съдържаме много голямо количество енергия, но тъй като тя е скрита в подреждането на тялото, не светим. Макар че има хора, които излъчват светлина. В физическия смисъл на думата, светят зеленикаво като фосфор. Както свети фосфора, жълто-зеленикаво. Сияние. Да. Има и една друга теория, между другото, която е много интересна, че всъщност тези неща, така наречените кръгове в нивите, се правят от шегаджи и руснаци, които използват спътници, за да ретранслират лъчи и да рисуват по нивята. Сиреч те седат в Москва, там в лабораторията,
и нарисуват висели нещо такова, по да. някакъв път и след това чрез тези лъчи, ретланслирани от спътника. Абе, това, че не сме сами, нали, на Земята. И е имало и чужди нали, стъпки оставени тук. Има ги, ще ги откриваме тепърва и по-малко ще ни се и обаждат сега. Но още не сме готови, ще се изплашим. Да, това е така наречената космическа пеперуда, която е най-голямата формация, много интересна. Какво има, никой не знае. На времето са смятали, че Земята е плоска и се поддържа от 4 костенурки. Рогата на един бик ми разправяше там, като тава била. Да. Уважаеми зрители, благодаря ви. Предаването беше интересно, сравнително интересно. Пожелавам ви приятен ден и всичко най-добро.